Здравейте, скъпи приятели, всички, кои гледат Планет Джудо в България и по цял свят. Аз съм Роман Карасев и много ми приятно да говорим днес с Емил Вълчев. Така ли? Да. Добре, първо въпрос, Емил, за тебе. Ти можеш ли да спомниш кога първата път влезнаха в зала по джудо? Бях на 6 години. Бяхме в къщи. Вечерахме, баща ми каза да си такъв по... защото аз бях като дете, по-голямо останете малко. И каза, да правим джудисти. И аз не знаех какво значи. Той ми каза, да се бориш с децата и мен ми беше интересно. И отидох в залата и то започнах. И тренировките минаваха на усето всеки ден, чак следващата и така вече 11 години. И къде това е става и кой е твой първи треньор? Това става в толкова в Пазарджик. Първи ми треньор бе Бат Слави. Той беше преди години в залата. Той беше се кратко време с тъбо и от тогава е Виден Василев. Значи ти казах, баща доведе тебе в зала по джудо. Да. Но аз знам твоите семейства така спортивно. Да. Баща треньор по вдигане на тяжести, майка треньор по бадминтон. Защо ти ни избрах вдигане на тяжести или бадминтон? Еми, не знам, то в принцип те никога не са ме карали да... Никога не съм тренирал на сила или никога не са ми казвали какво тренирам, просто те ни предложиха джудо. Мен ми се стори добре, пък и когато бях малък нямаше вдигане на тежести в Пазарджик. Не знам, така се случиха нещата, така ми хареса. Добре, леко по леко ти да стане по-интересно след джудо. Да. И кажи, кога ти за първи път да измислиш, че джудо стане нещо повече от само така забавление за тебе, нещо повече от как, само как тренировка за развитие на тяло? Интересна истината, аз съм, нали, децата, които си говоря, аз съм тия, дето най-рано съм си помислил това. Още от както се помня, винаги съм се представил един ден как ще стана олимпи шампион и ще се развивам професионално в джудото. Може би тъй като баща ми е медалист от европейски по вдигане на тежести, майка ми има медали от международни състезания по бадминтон и те занимали така професионална спорта и в нашето семейство се говори за професионално развитие. И от както съм малък, аз съм си го представил като не само като забавление, но и като работа. Значи това е по принцип тренировки за тебе не само как за забавление, а от семейството дава ли нещо такова да тренираш? Ако ти тренираш джудо, значи трябва нещо да достигне нещо високи резултати. В нашето семейство, моите родители така са ни възпитавали винаги, с брат ми, те са ни казвали, вие си избирате какво ще правите в този живот, ние няма да ви задължаваме, единственото, което искаме, като се хванете, да се бъдете сериозни към него. Брат ми, например, е да сега става архитект, те не са го карали да се избира, те са му казали или спорт, каквото искаш, обаче като си избереш нещо, трябва да ставаш сериозен. При мен по същия начин. Казали са ми, избрал си джудо, трябва да си сериозен в залата. Ако си избереш да учиш, трябва да учиш сериозно. Така. Давай, спомни твоите първо състезание. Първото ми състезание беше в Пазарджик 2013 година. Аз тогава бях много малък и въобще не осъзнавах, че съм на състезание, просто ми беше много забавно. Нали, атмосферата на състезанието имаше, като виждам много деца, треньори, съди и просто излизах да се боря. Въобще не съм се притеснявал нещо такова и правих само 100 удари. Имах, нали, ние бех малко деца, направих две срещи, двете ги победих с 100 удари и станах първи. И като станах първи още повече, запалих да ходя да тренирам още повече. А първите твои успехи в държавно первенство и кога ти първите отиване за чужбина да се оборил се за национален отбор? Първият ми успех на държавно първенство беше още на първото ми републиканско, когато бях на 10 години на момчета. Аз стил там, тогава бях вече много притеснен, защото ми беха говорили от отбора, републиканските първенства са много силни, много е важно това. И аз бех малко се притесних.
баща ми дойде при мен и ми каза, това не е нищо повече от останалите състезания, само трябва да излезеш, да се бориш. Станах първи. Тогава по републиканските първенства в повечето случаи аз имам 10 златни медала от републиканско първенство. Влезнах в национален отбор преди 2 години, като станах първи път на кадети републикански шампион на 66 кг. И от тогава почнахме да водим състезания в чужбина. Преди 2 дни си връщате в България от шампионат за кадети, европейски шампионат. И ти станах втори. Това е най-големи достижения за сега за теб, така ли? Да. Преди това ти се борил ли на европейско первенство? Имам преди това още едно европейско. То беше миналата година в Поръч в Хърватска. Там не можах да се представя толкова добре. Победих 2 срещи и загубих 2 срещи. Но си бях казал, че това ще се промени с много тренировки. Тогава съм в залата, тренирам усърдно и се целях да взема медал от това европейско. Трябваше да е златен, но все пак толкова. Давай спомним всички твоите срещи на тази чемпионат. И кажи, какви срещи по-тежки за тебе бяха, какви по-леки? Първата ми среща беше с едно момче от Словения. Борих се с момчето в лагери. Знаех, че съм по-добър, но все пак, нали, и той не е за подценяване. Излезнах, нали, първо среща на европейското, малко по-такова настроението. Като го фанах и усетих, че съм по-добър, просто беше само кога ще го фърля. Взех му, нали, вазари и след това го фанах в партер на Сайком и го победих. Втората ми среща беше с финландец. Финландеца и с него съм се борил по лагери и знаех, защото с него го фърлях доста. Знаеш, че съм по-добър. Само трябваше да го подценявам и да излезна с бора, с едно събора с най-добрия. Излезнах, борих се, фърли го на две вазарите и всичко ми е точно. След това пред среща беше с първия световната ранглиста, сърбин, доцент Ракович. Той има медали от европейски, световни. Аз съм губил от него, на предното европейско от него загубих. И бях излезнал с ясна цел, че този път трябва да победя. Излезнах, борих се от първата до последната секунда на Макс. И успях да го фърля на нова зали, запазих си оценката. 3 секунди преди края го фърлих. И го победих, след това излезнах с козинец на полуфинал. С него се борих на купата в Загреб. Там станах трети. Но го бях победил. Пак знаех, че мога да го победя, но... Но ме хвана в партер на задържане, от което беше много важно да избягам. Успях да избягам и след това се скучах с него, взех му още едно вазари и в златната оценка го фърлих не помня. На финал не се случиха много добре нещата. Може би бях малко притеснен, като ми е първи финал на европейско и борих се добре, но златната оценка направих така се каже прибързана атака, без много подготовка, от което ме контрира и ме задържа. Ти сам доволен ли за резултата? Ми, доволен съм, тъй като ме е първи медал от европейско, но честно казано бях отишъл с цел да стана европейски шампион. След финала бях малко разочарован, че ми се изплъзна тази възможност, макар и да бях много близо. Но хората казват, че от грешката може, от загубата може да научи повече неща, отколкото победата. Това гледам напред. Какво казва родители след състезание? Моите родители са изключително доволни. Те са много щастливи и двамата. Те не са ми казват нещо, защо загуби или нещо такова. Те само му се радват, само ме поздравяват. Цялата рода, цялото семейство е много щастливо. И сега ме подкрепят за следващите състезания. Какви плани за... Знам, то е трудно да кажа какво става след 1-2 дни, но просто какви плани имаш напред? Еми, след един месец имам Олимпийски фестивал в Словакия, който за мен е доста важен, тъй като това е за нашата година най-близкото, което може да се докоснеш в Олимпиада, което ми е мечтал, както се помня.
след два месеца на световно първенство, което само по себе си е най-силното състезание. И там искам да взема медал, тъй като това ще е много голяма радост за семейството ми, за мен, за клуба, за Пазарджик, за България като цяло. Кога ти стане втори на европейска первенство за кадети? Разбира се, това е не още първа стъпка за световната спорт, така казвам, да, за олимпийски спорт, но ти сега имаш нещо повече да разбираш какво означава спорт на високо ниво. Еми да, усетих ми вече, усетих малко какво е, нали, на професионалните състезатели, защото трябва да почвам да се държа като хората казват, ако искаш да постигнеш нещо, трябва да се държиш все едно вече си го постигнеш. Ако искаш, можеш да кажеш на всички своите приятели. Аз знам тази победа, по принцип, твоето достижение да стане вторият на европейски пенеста, не мога да ти стигне, ако не подкрепят тебе, ти казах, на майка, баща, на твоите треньори. И аз знам много и важни партньори. Да. Кажи за твоите партньори нещо. Моите партньори много им благодаря, тъй като без тях въобще нямаше да успея да стигна нивото, което съм всеки ден в залата, да се борим с тях, тежки боби, да се хвърляме и да напредваме взаимно. Емо, много благодаря. И аз благодаря. И довиждане и до чуване. И пожелавам да продължаваш, да забавляваш джудо и до 28 година на Олимпиада в Лос-Анджелес пак да говорим. Да. А? Да, там съм. Не отказваш? Не, трябва да говорим, да. Добре. Да, да. Добре. Много благодаря и довиждане. Довиждане. Георги, кажи, доволен ли за резултат с твоите спортисти, Емо? Доволен съм. Винаги може още малко, но все пак медала си е медал. Доволни сме от постижението. Какво пожелаваш за Емо? Пожелавам още много медали, да тренира така усърдно както до сега, да няма контузии, да постигне всичко, което желая в спорта. Треньор Величко Серев, кажите нещо за Емо Велчев. Емо Велчев, очень хороший състезател. Какво пожелавате? Пожелавам его спечелите световна титла кадети и европейски и олимпийски форуми. А още на бъдеще напред? Бъдеще напред да стигне до олимпийския форум. Кажи нещо за Емо. Емо. Еми... Хубав човек. Разбира се, че е хубав. Много се подготвя. Много ме скепи на състезанието. Как ги бие. Добре. Мариан, кажи 2-3 думи за Емо. 2-3 думи. Сбори се супер и тренира най-много от всичките. За неговата възраст и за това ги победи. Боре, а ти кажи? За кое? За Емо. Много як. Много як? Да. Какво пожелаваш? Еми, само успехи и след така да върви напред с медалите. Георги, да. Кажи нещо за Емо. Пожелавам на Емо много успехи и за напред и да продължава така тренира усилено и най-вече да е жив и здрав. Тутко? Да. Давай, кажи нещо за Емо. Много добре се представи. Победи един от най-добрите. Какво пожелаваш? Пожелавам да продължа само така, да вчери медали. Ангел, кажи нещо за Емо. Че е много добър спортист и че е добър човек. Какво пожелаваш? Още много успех ми пожелавам. Но още 10 златни медала. Андрей, да. Кажи нещо за Емо. Емо се представи много добре. Според мен, само където на финала, накрая, може го бие според мен. Ама, оня да се предадите. Какво пожелаваш? Пожелавам му още много успехи. За напред, така как върви, стане много добър. Той не че не е, ама. Христа, какво казваш за Емо? Казвам, че
много порит, старая се и успехите са на лице. Да продължава само напред.